quella là potete prendere presentation of the new member of SEAD, the new SEAD Executive. With some of you, we have met in the past during the launch of the new SEAD in Ibiza, but please allow me to introduce myself once more. С някои от вас сме се срещали в миналото на представянето на новия сега на Биза, но моля ви позволете да се представя отново. My name is Antonio Chavez and I'm the International Business Development Director of Autotechnica, a company that represents the Bulgarian market, the internationally acclaimed brand of SEAD and the internationally established car company Hertz. Казвам се Антонио Скалвес и съм директор международно бизнес развитие в Autotechnica, компания, която представлява на българския пазар международно признатата за марка SEAD и международно установената рент-а-кар компания Hertz. Autotechnica LTD is a member of Vassilakis Group of Companies. Autotechnica е член на Vassilakis Group. Ladies and gentlemen, SEAD is moving ahead. Дами и господа, SEAD се движи напред. In some European market, SEAD has even reached the impressive market share of 9%. На някои европейски пазари SEAD дори успя да достигне впечатляващия пазарен дял от 9%. Добър вечер. Искам да благодаря от мое име за това, че сте с нас и приехте поканата в този важен момент. А именно официалното представяне за първи път в България на новият член в семейството на SEAD Excel. Този отдел е изключително важен както за SEAD, така и за нас като представители на марката. Именно това е причина да се спрем, да изберем точно тази дата, за да ви представим автомобила. Тъй като тази дата съвпада и с друго важно събитие в автомобилния бранш, а именно откриване на автосалон 2009.